Готови ли сте заедно да готвим? Рецептата, която избрах тази седмица, както вече обявих, е ябълков крамбъл по рецепта на Ванеса Киосина. Ще ви обясня как намерих рецептата, каква е цялата история около нея, кои са оригиналните продукти, защото целта ми е да заменя оригиналната рецепта с нейния здравословен вариант, така че да е без глутен и без бяла захар. И да започваме. Ако ще ви напиша също и съставките и какво съм използвала, за да ви е по-лесно. Сега ще си взема моята прозрачна купа, за да виждате. До тогава ще ви оставя да се запознаете с продуктите. И започвам. Още ни е необходимо, ще показвам едно по едно. Аз ще използвам моята любима купа от IKEA. Така ще ви е необходимо безглутеново брашно. Ще са ви необходими за малката доза 2 червени ябълки. В оригиналната рецепта са 6. Ще ви е необходимо кокосово масло, канела, овесни ядки, щипка сол, лимонов сок и също така мерителна чаша. Това е половин чаша на стандартната половинката. Мерителни лъжички съм си взела. Уред за белене на плодовете. Нож за ябълките. И баркалка. И лъжичка, с която ще взимам маслото, или в случая кокосовото масло. Ще пека в този съд, който после може да бъде покрит с капака. Продават се отделно. Ето този стъклен съд. Той е подходящ както за печене, така и за съхранение в хладилника, така че силно го препоръчвам. И ще пека в него ябълковия крамбъл. Ще включа фурната на 200 градуса и започваме да приготвяме рецептата. Винаги проверявам дали няма нещо вътре в самата фурна, преди да я включа и да го изпека по неволя. Избирам на 200 градуса и я включвам на горен и долен релтан. Дори аз ще я включа и на вентилатор, за да е по-добре. Ще отместя купата за момент и започвам да режа ябълките. Тази рубрика избрах, за да пробваме различни десерти, които са ни предложени от популярни инстаграмъри. В оригиналната рецепта са необходими 6 ябълки, тъй като аз се опитвам да се храня здравословно и да намаля до максимум количеството на сладко, но все пак да си хапам сладко и да се храня с здравословни и питателни десерти. Аз ще използвам 2 ябълки за една малка доза, един вид една трета, спрямо оригиналната. Десерта замених бялата захар с еритритол, който е естествен заместител на захарта. И той е сладък, със същата сладост както захарта, но за разлика от нея, бялата захар всъщност се произвежда, се избелва по химичен начин, защото нито червеното цвекло е бяло на цвят, нито другите източници за бяла захар са бели на цвят, затова те се избелват по химичен начин. Самата обработка и получаването на захарните кристали, за да може да получим във вида, в който я получаваме, е изключително вредна за човешкото здраве и това е доказано, че в по-големи количества тя води до натрупване на мазнини в тялото. И точно от тази гледна точка е по-добре да я заместваме с някакви по-здравословни източници, като еритритола в момента, който аз ще използвам. Разбира се, вие може да си направите рецептата с подсладител по ваш вкус. Аз само ви давам предложение на този канал. Сега, това, което започвам да правя, е да разрязвам ябълките на квадратчета.
от дълги години се интересувам за здравословното хранене и за мен това е изключително важно. Някак си, може би е настройка, а може би е самата истина, но на мен здравословните десерти, освен по-хранителни, са ми и по-вкусни. Така че ги предпочитам пред другите и съм се поставила за мисия в моя живот да се занимавам с здравословни десерти. Тази рубрика я започнах буквално предишната сряда, на 8 март. Реших, че е доста символично и прекрасен ден за стартиране на нещо подобно. Ето, виждате, нарязвам тези ябълки на квадратчета, нищо специално. И ще ги сложа всъщност временно в съда за печене. Чакайте да преместа, за да се вижда. И така, продължавам, докато и двете ябълки са нарязани на купчета, квадратчета или както ви се получат. Много бих искала да си хапна от ябълката, обожавам ябълка. Здрасти, хало, Асиш! Така че много бих искала да си хапна от тези ябълки, но в момента съм на детокс и ще използвам случая, докато нарежа всички ябълки, да ви разкажа какво всъщност е детокса и как аз правя детокс за себе си. Детокса е естествен процес на тялото, който аз всъщност го подсилвам, като спирам за период от 6 дни всякакви източници на захари, като плодове, самите подсладители, спирам млечните продукти, това са масло, това е прясно мляко, това са различните сметани и всякакви други млечни продукти, за които може да се сетите. Спирам ги за 7 дни тях. Също така спирам алкохола, което не е трудно, тъй като аз не консумирам така или иначе. Бялото брашно, захарите, както казах, и пакетираната храна. И за 7 дни моето тяло по този начин си отпочива. Здрасти, Криска! Аз докато режа ябълките, успявам да ви видя. По този начин моето тяло си почива от вредните натрупвания и черния ми дроб също, защото той преработва тези отпадъци в тялото. Те си почиват и се създава много по-добра среда за естествен детокс в тялото, ограничавайки само няколко хранителни групи. Така, ябълките са готови. Това, което ще направя, е ще ги поръся с една чайна лъжица канела. Моята най-малка лъжичка. Аз си бях приготвила всъщност ето тази малката и се чувствам коя двете да използвам. Мисля, тази малката. Аз много обичам канела и затова ги поръсих малко повече. Нека да сменя. Здрасти, Криска! Нека да сме на малко ъгъла. След малко пак ще ме гледате. Така, също така ще добавим към ябълките една чайна лъжица кафява захар, в моя случай еритритол, и по една и половина чайна лъжица лимон. Защо слагаме лимона? Освен за естествена киселинност и по-добър вкус на нашия десерт. Лимона го слагаме върху ябълката, за да не потъмнее и да и запазим нейната естествена свежест. Една лъжица и половина лимон, или по-скоро лимонов сок, слагаме в нашата смес. Ябълкова смес съм я нарекла, а другата се казва трухи, защото рецептата е ябълков крамбол. Затова правим тези две смеси. Добре, тук остана да добавим една чайна лъжица еритритол. Еритритола, както казах, е естествен заместител, подсладител и изглежда като истинска бяла захар, но за сметка на това е много по-здравословен, по-естествен продукт и се усвоява много по-добре от тялото. Ако ви е интересно, в бъдеще мога да ви разкажа малко повече за еритритола и неговите ползи.
Така, имаме ето тази ябълкова смес, която аз искам да умеся. Добре, за да може да се разпредели правилно. И тя ще бъде на дъното на тавичката, в която ще печем. След което ще приготвим трохите само след минутка, когато почувствам, че е доста добре умесена тази смес. Ми да, перфектна е. Сега ни остана само да си направим нашите трохи. Така, щипка сол, количество кокосово масло, в оригиналната рецепта се използва краве масло. Още ще използваме от еритритола. Бяло брашно в оригиналната рецепта, без глутеново брашно в моите здравословни десерти. И флейкс от овесени ядки. Ами да започваме, нека да ги смесим бързо. Аз лично смятам временно да оставя да се карамелизират ябълките. Ще стане страхотно, фурната ми вече загряла, за който изпуснал 200 градуса в началото, преди да започнем да правим смесите. Слагам ги да могат малко да се карамелизират. Смесваме половин чаша еритритол, в нашия случай, половин чаша брашно, половин чаша овесени ядки. След това ще ги умеся с кокосовото масло и ще добавя една чайна лъжица канела. Правим го! Затова съм си приготвила вече готова мерителна чаша. Ето, слагаме половин чаша или цялата тази мерителна овесени ядки. Безглутеново брашно, отново половин чаша. Ето така изглежда. Следващата стъпка е да сложим половин чаша подсладител, в случая еритритол. Едно към едно е с захарта, като сладост. Така, слагаме, аз нали съм от сладкарта, винаги намалявам количеството на захар. Добре. Още към тази смес добавяме една чайна лъжица канела. Малко по-малко, затова ще взема ето тази лъжичка. Аз обожавам канела. Вие обичате ли канела? Ако искате, ми напишете в чата. Ето така толкова канела. Според мен ще е прекрасно. И остана да сложа щипка сол преди да умеся тази смес. Нещо такова. Чудесно. Искам сега да нямаме загуба на продукт. Междувременно в фурната се запича ябълковата смес, която аз така си нарекох формално. Ще умеся сега всички... Искам да се вижда добре. Ще умеся сухите съставки. Би било професионално, ако пресея дори и без глутеновото брашно. Но в случая правим трохи кръмбъл. Така че не е голямо значение. Имаме все пак и по-големи елементи. Всъщност тези бучки и ще предадат една хрупкавост на нашата смес. Crunchiness. Така че ще имаме различни изживявания по време на яденето на десерта. Това е готовата умесена смес и към нея ще добавя малко количество кокосово масло, което се надявам, че е достатъчно разтопено. Средно една супена лъжица кокосово масло. Ще се опитам да умеся сместа. Това масло всъщност замества кравето, за да може моя десерт, моята версия на десерта, толкова ще сложа, да бъде веган. Така че това, което започвам да правя, е умесвам трохите заедно с мазнината, за да може да се умеси добре. Оставям маслото не напълно разтопено. Щеше да е много лесно да взема маслото и просто да го добавя като течно,
Но за да имаме по-хубава текстура, за по-приятен вкус, е добре, както и масло, ако използвате краве, то да е на бучки, така и моето веган кокосово масло също да не бъде напълно разтопено, за да се получат едни частици, да се получат едни булчки и за да стане, нали, точно идеята за крамбол. Тази рубрика съм я мислила така, че да може всеки да си приготвя здравословни десерти вкъщи и да ви е много лесно. Разбира се, вие винаги може да се обърнете към мен за съвет или въобще за поръчка. Уха е толкова приятно, че леко съжалявам, че съм на ток седмица и няма да мога да си хапна още днес. Но ще очаквам с нетърпение неделята, когато вече ще мога да го питам. За мой късмет има желаещи да го питат. Което ще направя последната стъпка, ще извадя вече запечената ябълкова смес от фурната. Мирише на карамел, на канела, на ябълки. Просто божествено. Мисля, че точно се е препекла. Ето нашата ябълкова смес. И върху нея ще добавя прецизно тези. Ето така ще е по-добре, мисля. Ето така, равномерно. Връщам тази смес буквално за няколко минутки да стане златиста в фурната. Съда е много горещ, аз внимавам, внимавайте и вие. Взимам си с две ръкохватки. Ето го и него. Ето така изглежда. Ябълките са пуснали своето сълзче, което цвърчи и се карамелизира. Ето го отгоре как изглежда. Страхотно. Включвам се да ви покажа крайния резултат. Това е ябълковия крамбол. Рецептата се оказа божествено вкусна и дори надмина моите собствени очаквания. Погледнете само каква красота. А как хруска, когато я когато взимам с лъжицата, просто божествено. Аромата е на карамел, на канела, на ябълки. Има си сокче, така че е много сочен. Просто прекрасен десерт. Препоръчвам го на всички. Гледайте в лайфа как точно го приготвям и си го пригответе и вие или се обърнете към мен. Благодаря ви за сърцата, толкова сте мили и аз ви изпращам сърца. Благодаря за вниманието, благодаря за въпросите и да знаете, следващата сряда отново ще бъда тук, независимо в кой град съм. И ще готвим друг здравословен десерт от популярен инстаграмър Целувки.